Здравейте, намираме се в луксозен жилищен комплекс Амелия Гарден в Равда. Ние ще ви запозная с един тристаен апартамент с южно изложение, разположен на 5-ти етаж в сградата. Заповядайте. Мечтаете ли за модерно обзаведен апартамент в луксозна жилищна сграда, а морето да е на няколко минути от вас? Не пропускайте това предложение. Предлагаме за продажба слънчев тристаен апартамент в луксозен жилищен комплекс в село Равда. Сградата е разположена в район с изградена инфраструктура за комфортен живот и отдих, на 5 минути пеша от централния плаж и на 3 минути от центъра на Равда. Апартаментът е с обща площ от 60 квадратни метра на 5-ти етаж и се състои от антре, всекидневна с кухненска част с излазна тераса, от която се открива гледка към морето, 2 спални, баня с тоалетна. Жилището се продава напълно обзаведено и оборудвано, с висок клас мебели и електроуреди. Подходящо е за постоянно живеене, както и за инвестиция и отдаване под наем. Отлична локация, в близост са разположени магазини, училища, ресторанти, аптеки и детски градини. Автобусна спирка до комплекса осигурява удобни транспортни връзки до Бургас, Слънчев бряг и други. На територията на комплекса са разположени голям басейн с удобни шезлонги и чадъри, детска площадка, уютна беседка и алеи. За повече информация се свържете на посочените контакти.